We were down on the this Christmas market down the river. We were drinking blue wine and so on. Ние бяхме на коледния пазар и пиехме вино. Чухме полицейските коли, но не им обърнахме внимание. Дойдохме насам и видяхме паниката. There were police officers everywhere. Имаше полиция навсякъде. Видяхме двама души на земята, мисля, че бяха мъртви. Униформените дойдоха към нас и ни изкрещяха да се махаме. Не знаехме какво става. По-надолу по другата улица също имаше стрелба. Трябваше да влезем в близкото кино. Имаше и други хора там и всичко беше блокирано. Погледнахме какво става навън. Улиците бяха празни. Виждахме само полиция. Отново се чу стрелба. За трети път. Сега навързвам нещата. Стрелецът е започнал да стреля от този ъгъл. Тук е била втората стрелба. Чухме, че след това е взел такси и е напуснал мястото. Останахме около 2 часа в киното. Бях много изплашена и много нервна. Не знаех какво става. Не се чувствах в безопасност. Не се чувствам в безопасност и сега. Изглежда, че никой няма отговори все още какво се случва.